Аз съм награден с златен медал от Международната олимпиада по химия тази година. Изключително трудно състезание, както и всички останали олимпиади. Те са на изключително високо ниво. Моята подготовка протича всъщност от 7-ми клас още. Тя включва основно четене на различни учебници и решаване на задачи. Това е най-основното. Моят интерес към химията всъщност се породи от 7-ми клас, моята учителка Ани Божикова. Като първите години моята подготовка тя прави всъщност. След това, всъщност от 9-ти клас насам, основната част от подготовката се извършва от преподавателите в Софийския университет, както и от самите ръководители на нашия отбор по време на подготовките на отбора. Срещата с президент Илияна Йотова протече изключително добре. Аз съм приятно изненадан от целите на тази среща. Всъщност това обсъждане според мен е доста полезно, тъй като и двете страни научават нови неща. Радвам се, че успяхме да проведем диалог, в който да уточним какво трябва да бъде направено и съответно как нещата да прогресират занапред. Много нормален разговор, нямаше притеснение от страна на институцията да признае, че има пропуски на българската администрация в някои области, свързани с подготовката на българските олимпийци. Когато се дискутира учебната програма, е важно освен специалистите, експертите, преподавателите, Сдружението на олимпийските отбори и българската администрация да бъдат включени в разговорите и самите ученици. Всеки човек си има нещо, което да прави и всъщност той само трябва да го намери и оттам мотивацията ще може да го доведе до много големи неща. Казвам се Андрей Стефов, носител на златен медал от Международната олимпиада по математика и се надявам един ден да закача на гърдите си държавно отличие. Много яко това президентство.